Днеска е ден, в който света се бунтува, протестира. Протестира заради това, че беше взривена в Ивицата Газа една християнска църква. Протестира заради опасността от ескалация на една война в Близкия изток. Светът днеска е бурен. В Украина руските войски се опитват да обкръжат около Авдеевка големи украински групи. И на този фон ние в България се опитваме да променим София, за да променим България. Това поне е нашия девиз. Девиза на българската социал-демокрация, девиза на бюлетина на 47. Защото ние искаме да продължава това, което вече става 20 години. 20 години София се управлява от една политическа сила и резултатите такива, каквито ги виждате. Днес тази политическа сила е в сил с друга сила в така наречената сглобка и се опитват да възпроизведат, колкото и цинично това да звучи, отново своето управление в столичния град. Ми не искаме това да стане. Не е морално да стане. А не е практично, защото София е в криза. Криза на мръсния въздух, криза на презастрояването, криза на безкрайните опашки от коли, криза на липсата на елементарни социални грижи, на детски градини, на детски ясли. В тази обстановка искам и се да тръгна към нещо позитивно. Да ви представя един млад човек, който е кандидат за кмет на Софийския район. И по-точно на район Илинден. Един район с история, район с сериозни противоречия и проблеми, но заедно това район и с много млади хора. Позволете ми да ви запозная, да ви представя господин Димитър Александров. Приятно ми е, господин Томов. И да кажа за него няколко кратки встъпителни биографични бележки. Той е завършил в Стопанската академия Свищов. Има две магистратури по икономика и застраховане. Работил е доста години в банковия сектор, а в момента се занимава с частен бизнес. Но най-важното за него е това, че това е един човек родолюбив, съзнателен, обича своята родина, своята столица, своя район. И аз искам направо да му задам първи въпрос, който идва от вас. Обяснете ми, защо болшинството, господин Александров, от младите хора, страната от политиката, ето вие давате обратния пример. Какво ви накара да тръгнете по този нелег път? Ами, аз съм роден в София, израснал съм в София, баща ми е роден в София, дядо ми също и прадядо ми, така че смея да твърда, че съм столичанин. Израснал имате съм... тази мъжка линия на софиянци. Така, израснал съм в район Илинден, по-скоро в Света Троица като цяло. И знам как се промени квартала. Колко зелен беше, какво се застрои, как се застрои. И не искам това да продължава. Моите приятели, които са ми връстници, също не желаят това и не харесват това, което се случва в квартала. Така че имаме желание това да бъде променено. Добре, до сега ще кмет по някакъв начин не е могъл да устои на или на изкушение, или някаква задкулисна власт отгоре. Защо е допуснал това презастрояване в Елина? На това трябва да отговори той. Защо? Въпросът е, че... Интересно е какво вие мислите. Трябва да си оправим инфраструктурата. Район Илинден е най-малкият в София, най-малкият избирателен район. Същевременно има две метростанции в района. Имаме по три линии се движат трамвай, много рейсове и същевременно имаме и ЖП гара, което предразполага района да бъде добре облагороден, да имаме инфраструктура, колите да бъдат намалени до минимум, може да се направи до ЖП гарата много голям паркинг, който да бъде обособен по начин. Това влиза във вашите планове, като бъдеш кмет на района. Точно така. И освен това, ЖП гарата може да се използва както в цяла Европа, свързва Перник, Банкия и отива в Подуяне, което значи, че е една алтернатива дори на северната тангента, която направиха, само че може да се използва градски транспорт, ако се направи един прекрасен паркинг там. Може да се вържат новите малки електрорейсове, които направиха, да се върже с метрото и отделно на това в нашия район имаме индустриална зона, където също би облегчило притока на коли. Ние говорим вече няколко пъти в това студио по повод на нещо, което ми се струва страшно важно за бъдещето на столицата. За така наречената корпоративна социална отговорност. Мислите ли, че фирмите, които са във вашия регион, включително в индустриалната зона, ако бъдат привлечени с ум, с такт, с дипломация, ако щете, от новия кмет,
ще могат да вложат усилия за облагородяването на квартала? Разбира се. Не само фирмите, но дори и хората в квартала трябва да бъдат обвързани с общината. Общината трябва да дава каквото може за направата на инфраструктурата, на училищния сектор, да подпомага здравеопазването, но фирмите също така или иначе плащат данъци, но това не е единственото нещо, което трябва да правят, не е единственото задължение. Вижте, господин Александров, и в Виена, и в Париж, и в Будапеста, Варшава, Прага, навсякъде има някаква синергия между местната власт, каквато и да е тя, не само в столичните градове, да, и в по-малки градове. И тези фирми, тези корпорации, които работят на територията. И по този начин, защото аз съм, например, не просто фен, аз нося като кандидат за кмет на София една цялостна програма как да увеличим бюджета на столицата. И от тук на всеки район. Начинът е да привлечем наистина бизнеса и заедно с това да го накараме да инвестира в столицата. Как според вас, защо според вас инвестиции са толкова смешно малки? Най-малко казвам на зрителите в цяла Европа. Столицата с най-малко инвестиции на глава от населението и въобще. Защо? Чужди страни инвестиции няма. Да, но защо е така? Никакви. Това е така, защото не дават на бизнеса да работи. Мога да дам лични примери, нали? Така? Но особено малкият бизнес в страната, който си е на територията на страната, за всеки гледа как да се облагодетелства за собствената си фирма и нищо повече. Говорим за корупция. Точно така. Това ще я да кажа, че явно част от тези пари отиват в общината. Без значение в голяма столична или в част от малките общини. Нали, видимо е как се помага от общината на някои фирми, а други в същото време, но нали, за едни майка за други мащеха, извинявам се за грешката. Така че един кмет спокойно може да разговаря с фирмите, с техните управители и да действат съвместно за благото на района. Може да се стимулират фирмите, без значение дали ще бъде с облекчение на данъци или по някакъв друг начин, да помогнат в сектора с децата. Нека да спортуват, да направят игрище, да помогнат за направата на едно игрище, за второ игрище, без значение от спорта, да се помогне с екипировка на тези деца, да ги накараме да спортуват. Нали, в днешно време, знаете, всички деца са на телефони и на таблети и после казват няма успехи в спорта. Няма как да има успехи. Същевременно здравеопазването, нали, с голям бюджет за здравеопазване, за спорт няма никакъв бюджет. Ами те двете неща са вързани. Ако накараме децата да спортуват, няма да боледуват толкова. Същевременно, ако намалиме трафика, вие многократно сте ни казвал как дишаме най-мръсния въздух в Европа. Това нещо трябва да бъде коригирано за здравето на нас и на нашите деца. Фирмите могат да помогнат, пример дам, дори само да закупат 10 дървчета, общината може да помоли гражданите да си ги засъдат. И по този начин кръгът ще се затвори. Общината ще говори с фирмите да се действат за това нещо. Понеже често господин Александров говори в момента за зелени енергии, за декарбонизация, но искам да ви кажа съвсем ясно. Първостепенна задача на всеки местен управник, казва София, това е особено важно, трябва да бъде озеленяването. Колкото повече, толкова по-добре. Колкото повече посадим дървета, възстановим старите зелени коридори от Витоша към София, толкова по ще бъдем здрави и съответно щастливи. Разбира се. Сега, искам да ви задам един въпрос, който лично мен много ме вълнува. Ясно е, че България страда от обезлюдяване. И главната причина за това е, че голяма част от младите хора напуска страната. Не раждат деца или раждат деца зад граница, много ниска раждаемост. Искам да ви питам, вие, чувал съм това, имате около себе си екип от приятели. Точно. И другари, с които искате да върнете духа, ако мога да кажа, младежкия дух на община, на район Илинден. Да. Как разсъждават вашите колеги? Смятате ли, че може да постигнете наистина младежки порив и да оставите тези млади хора в София? Голяма част от приятелите, с които съм израснал в квартала, продължават да живеят в квартала. Ние си гледаме децата там, нали? Така че аз не желая моите деца или пък аз да напускам страната заради това, че някой не си е вършил до сега работа 20 години или защото има корупция. Това нещо може да се промени. Хората около мен също желаят това да се промени за благото на нас и на децата. Така че има варианти, в които да се справиме и с ваша помощ, мисля, че нещата могат да се променят в добро. Драги зрители, аз имам предвид това и ви моля. В целия свят
и в политологическите теории, в оценките за политиците, винаги има един критерий. Той не е задължителен, но той е много важен. Човек да има семейство и деца. Когато има семейство и деца, той е вързан с земята, на която е роден, на която е израснал. Точно така. Господин Александров е точно такъв тип човек. Аз също имам и много деца и се гордея с тях. И трябва да ви кажа, че ключът към това да бъдеш патриот на своето родно място, това е да отглеждаш деца върху тази територия. Така. Голяма част от нашите депутати, политици, някои партийни лидери, те са с разбити семейства, никой не са били нормално, поради което винаги около тях скандали. Винаги от тях се спори какъв начин на живот водят. Винаги има нещо, което е ненормално. И затова и реакциите са по някой път паранормални. Но при господин Александров това е особено важно, тъй като аз държа това ново поколение, което излиза в София, да бъда наистина хора, които обичат бъдещето. А значи обичат децата. Обичат грижата за децата. Кажете ми, има ли в район Илинден достатъчно условия за детски смях, за детска глъч, за детски живот? Имаме прекрасен парк. Парк Света Троица. Преди известно време беше направен на ремонт само на асфалта. Нещо, което обичаме да дъвчиме в нашата страна, асфалта. Алеите бяха направени. Всичко останало е в безобразно състояние. От времето, в което аз бях дете, си спомням, там има все още седи едно езеро, прекрасно в средата на парка, много голямо, което винаги е сухо, освен дъждовните дни. И имаше две прекрасни мечки, които бяха символ на парка, бронзови, допуснаха да бъдат откраднати. Сериозно? Разбира се. Две мечета, които си играеха, символ на малките деца, които играят в парка. На мен ми се иска това да бъде възобновено. Или в най-лошия случай да се изградат две игрища за баскетбол и за футбол и да гледаме децата как спортуват в парк. Родителите да могат необезпокоявано да си гледат децата, а не да се чудиме как там някое дете може да падне и да стане голяма беля. Катерушките в момента, които се правят в цяла София, са модерни, само че в същото време са изключително опасни. Аз не бих си допуснал децата в новите съоръжения да си играят в парк Света Троица. Просто са опасни. Пример ще дам, там в центъра на парка се направи един така потънал кораб, така изглежда, нали, който е на 5 метра височина и там могат да се качат само деца. А ако падне някое дете отгоре, не дай си Боже, може да е с фатален край и нито един родител не може да се качи детето горе. Същевременно децата през цялото време искат да се качат горе, защото е атракция. Това нещо може да бъде променено. Отделно на това, Илинден е квартал, в който, район, в който презастрояването не стои на чак такъв голям етап, както, примерно, в другите квартали, Малинова долина, знаеме, нали, Лозенец, вече, да, квартали, в които няма капка зеленина. Имаме прекалено много зелени площи, само че те в момента са неподдържани и не позволяват на децата да излезнат и да играят. Това, да ви кажа, това е извода, драги зрители, на Европейската комисия, която има един доклад за зеленината в основните столици на Европа. И така се казва, много зеленина, но много лошо поддържана. Разбира се, те имат предвид и общинските гори, които са на Витоша, и зеленината, които са в основните паркове на столицата, но всичко е зле поддържано. Имаме, между другото, въпрос от... Срещах се с хора от квартала на събеседване. А това е удобна форма да отговаряме на такива, да, хора. Госпожа Светла Гюрова е задала въпрос, до кога ще ни правят улиците и тротуарите, пък междублоковите пространства ще ни седят в това състояние, няма да може да си пускаме децата и внуците да играят долу. Знаете ли, аз ще опитам да отговоря на госпожа Гюрова, мисля, че беше. Да, Светла Гюрова. В момента има около 800 улици в София, които страдат и които са в какво се ремонтират. Дори в самия център на града виждаме тротуари, които са в безобразно състояние, виждаме дупки, виждаме... И всички се питаме в София. Всички жители на София, тези над 1 300 000 регистрирани граждани, включително и децата. Защо това е така? Виждат ли го общинарите? Виждат го. Виждат ли го госпожа Фандъкова в тия 10-15 години? Вижда го. Защо е така? Ще отговоря на зрителите. Главната причина е, че София е подценявана като финанси. Софийският бюджет, който се хваля, че стигнал 2 милиарда и половина лева, действително той е крайно недостатъчен за град, в който живее една трета от България. И ако ви видите защо не го правят, това е една от причините и главната причина, че ние нямаме нормална в града бюджетна политика. Това, което ние носим, нашия екип и аз в частност, като личност и кандидат за кмет на града.
Ние сме готови да увеличим бюджета до 3 милиарда и 700 милиона, дори до 4 милиарда може би ще успеем. За около, за един мандат. И още в първите две години да прибавим около милиард допълнително. Откъде? Главният източник са чуждите инвестиции, господин Алесатов. Значи ние смятаме да вкараме в града значителни инвестиции при решаване на отделни социални и икономически проблеми. Включително да разширим София на север, което ще ни даде много голям простор за инфраструктурното и, разбира се, екологичното развитие на града. Веднага искам да кажа. Има и втори източник. Втори източник е, че ние искаме на базата на публично-частно партньорство да увеличим ангажимента на бюджета към столицата. В момента бюджет е почти нищо. Тази година по официалния доклад на Фандъкова само 8% от капиталните вложения, сега, което беше публикувано неотдавна, са държавен бюджет. Искаме съвместно да решаваме нещата, да има и бюджетен ефект. Примерно този проект за нов квартал или нови градски квартали на север, той дава на бюджета косвени ефекти, то в големи мащаби, стотици милиони. Така че, ето това е пътя и то се отнася за, и за районите на София, и за, няма как иначе. Виждаме всички тези проблеми. Всеки ден имаме реакции на хора. Всеки ден хората питат, както госпожа Гюрова. Да. В крайна сметка резултатът е това. Продължава агонията. Години наред. Въпреки, че се построи метро, което вече е на четвърт век. Въпреки, че има един куп други неща, които идват по еврофондове. Въпреки всичкото, София в изключително специфична криза на недостиг на пари. И това е много, много тежко. Което значи, че града може да изпадне в колапс. Града е на път да отиде в колапс, особено ако продължава да привлича не само софиянци, но една голяма група, вероятно около 15 общини, почти тук само тук работят. И не само Перник, Кюстендил, Костинброд, надолу Самоков, Ихтиман, така нататък. Хората не идват тук, защото там пък няма работни места. И това е липса вече и на държавна политика, но и на позиция на общината и общинския кмет по тези въпроси. Защото София трябва да се бори на общинско ниво, да се хармонизира града, града да стане по-нормален за живот. А той върви към точно обратното. Имаме тема относно топлофикация и водоснабдяване. Така. Като част от въпроса е на Калин Петков, който е оценител и строител. Той пита в Кръстова Вада кога и как ще бъдат оправени инфраструктурата, говори за канализация при вече така застроените блокове и как ще бъдат оправени улиците при положение, че част от тях са част на собственост. Отговаряме на двата въпроса. Първо, аз съм в директен конфликт тук с Хекимян, който е журналист, кандидат на ГЕРБ и с господин Терзиев, който е кандидат на ППДБ. Те казаха в някакви интервюта тези дни, че почти нищо не може да се направи, защото концесията на Софийска вода е продължена не знам колко си години. Това вече Фандъкова го е направил. Искам да кажа следното нашата позиция. Концесията на Софийска вода, господин Александров, трябва да бъде преразгледана. Да, не е много реалистично и опасно от юридическа гледна точка, просто да ги изгоним. Но това, което мога да кажа, е, че правят печалби на гърба на столицата, с много ниски темпове на промяна. И което пита господина, абсолютно прав. И не само във вашия квартал. Ние имаме неподменена канализация в редица части на столицата и особено в периферията на града. При това в една голяма част от градската канализация ние имаме тръби от азбест, които са канцерогени. И нещо, което не бива да се допуска повече. Аз мога да кажа така, че Софийска вода от самото начало, когато дойде, обеща много, гражира се с много, прави малко. Имаме ли обаче общинска власт, която да реагира на това? Която да принуди Софийска вода да направи това? Моят отговор е категоричен. Не. Няма. Точно обратното. По някаква причина слабата власт на общината, слабия, ако щете, менталитет да се борят за интересите на гражданите, се превръща във власт на ето такива фирми, които са дошли, които експлоатират по същество града, но които не дават това, което е необходимо. Така че аз отговарям така на този въпрос. Ние сме за преразглеждане на тази концесия, при това пред гражданите на София. Открито гледаме, открито поставяме задачата, квартал по квартал се приемат абсолютно точни планове, до коя дата какво, оценява се всичко това и ако трябва, може да направим и друго. В много европейски столици това се прави. Може би ще трябва да поканим и отделни, да мерим юридическото решение и други компании, които се вземат с този въпрос.
Защото самата община се ангажира. Не може в 21 век да имаме тия проблеми с водоснабдяване и с канализация. Особено когато в периферията на града все още канализацията са ями. Не, и е неподдържана. Абсолютно неподдържана. При спукана трава тече се... Да, защото моето впечатление, без да обиждам никого Софийска вода, те правят икономии, те са много по-нединамични, отколкото би трябвало в такъв столичен град, като София, да се правят нещата. Все пак, както казахте, една трета от населението живее в града. Точно така, от населението да. на страната. И точно тук е въпросът, че една фирма, която е пълна тези ангажименти, вие помните, може би, когато тя дойде в София, какви големи обещания бяха дадени. Разбира се. Ето сега в момента отново. И защо при положение, че очевидно има проблем, госпожа Фандъкова, ГЕРБ, който ръководеше столицата в тези години, продължи концесията без никаква съществена промяна. Тоест това е един вид. Ето защо не трябва да се гласува за тях. Съжалявам, че така говоря директно, но разберете. Или хората се борят за качество на услугата, борят се за това семействата им да живеят нормално, по-европейски, или просто означава, че някой друг има други интереси, че след едно позволяване на посланник стават прави и забравят за какво се борят. Значи, докато в София и в България не дойдат сериозни, солидни мъже, това няма да стане. Защо нашия девиз е такъв? Ние променяме София, но чрез променяйки София искаме да променим България. Това е смисълът на всичко, което правим. Значи трябва да призовем просто хората да гласуват. Категорично. Всички искат промяна. Впрочем, втория въпрос, аз ще говоря, който господина постави за топлофикация. Точно така. Да, веднага искам да знаете и да кажа. Предстои да направи изявление, което ще бъде тези дни. Ще бъде отразено, надявам се, да бъде отразено пред националните медии, поне под БНТ. Ние имаме план за преформатиране на топлофикация. Към момента топлофикация на практика фалирала. Тя има 1 млрд. 100 млн. Вероятно и между 1 млрд. и 1 млрд. 100 млн. лева дългове. И тези дългове са хронични. Защо са хронични, ние знаем. 400 и няколко хиляди, 20 хиляди има абонати. Част от тях не могат да плащат, но ползват. Същевременно с това разходите на топлофикация очевидно са много спрямо парите, които получава. И ние имаме план как на база на публично-частно партньорство да преформатираме топлофикация. Очевидно е, че тук ще бъде намесени закона, ще трябва да се променят закони, но ние ще изведем с конкретно предложение как да стане. За да могат гражданите да се почувстват спокойни. Да има това непрестанно натискане, безкрайните дела. И другото нещо, на много места, поради всички тия проблеми, има граждани, които плащат сметки, които са абсолютно незаслужени. Без да ползват. Без да ползват. Точно така. И всичкото това нещо е част от хаоса, който е силната топлофикация. Всъщност и с Софийска вода е същия проблем. Те начисляват в сметката, ние си я плащаме и след това никой не възстановява. Точно така. И не само когато станат, да кажем, някакви аварии, не поемат пасивите. Те ги начисляват. Не, когато, да кажем, има пасиви върху вашето имущество, когато се е случило авария, когато те не поемат или бягат от това да поемат. Искам да кажа обаче нещо. Не е проблема в служителите на топлофикация. Проблема е изключително в липса на концепция, която да бъде обявена пред хората, да се допитат до хората и да могат по този начин самите граждани да се съгласат с всичко това, което ще направим. А че аз ще кажа основните принципи, макар че изразих вече така базата. В действителност ние се нуждаем незабавно новото ръководство, и аз ще поема отговорност като кмет на столицата, така да преформатирам топлофикация София, да преорганизирам, да преустоя, че хората да почувстват облегчение, не обратното, и да спре това безобразие да плащат за услуга, която не ползват, да плащат за количества енергия, които не потребяват. Това е идеята, това е концепцията. И според мен това е много смело, защото никой друг не го предлага. И то години наред вече. Да се надяваме, че ще успеете да се преборите с... Аз във всички случаи мисля, че няма да се спрем и трябва просто да се намери решение. Още един въпрос има от Надя Александрова, който точно казахте, за ако станете кмет на София, ви го пожелавам от сърце. Може ли кмета на София да работи без общинския съвет и възможно ли е да взима решенията си сам? Защото ако сглобката направи евентуално, нали, достатъчен брой за тях да имат общински съветници, дали ще могат сами да взимат решението без значение кой ще е кмет? Първо благодаря на госпожа Александрова. Това е много умен въпрос. И той предполага малко по-дълъг отговор. Аз ще за първи път говоря по тази тема, между другото.
Първо, ако гласува с бюлетини 47 или с други бюлетини на опозиционни групи и кандидати, това се пренесе върху съветниците. Така е направена системата, че няма как да гласувате и да изберете кмет, а пък да не изберете състояща зад гърба му кандидати за съвет от листата. От листата. Искаме ние сме в една листа. Така че, гласувайки за мен като кмет, вие гласувате и за съветци, в които аз вярвам и които, както и вие, така и други, които зрителите познават, вече са изключително подготвени. Това е първото нещо. Всички са с висше образование, всички са хора, специалисти в даден област, всички са хора с мащаб. Някои от тях са ръководители в момента. Имаме ръководители на метрополитен, имаме ръководители на бизнес структури, имаме хора с конкретен административен опит. Имаме хора, които са професори от Академията на науките, така че всичкото това са квалифицирани хора. И аз ще ви кажа тук първи въпрос, госпожо Александрова. София дълго време се управлява по един тайнствен начин. Госпожа Фандъкова, аз го казах няколко пъти тези дни, е човек, който прави добро впечатление. Тя е мила, тя е общителна, тя е спокойна, тя никой не изпада в някакви крайности. Но ние всички знаем, че тя не взимаше основните решения. И сега в момента готвят същото. Готват един журналист, един млад IT специалист, един синдикалист и още няколко души, които очевидно ще зависят от твоите партийни босове. Госпожо Александрова, аз не зависи от никого. Аз нямам началници. Моят началник сте вие, избирателите, гражданите. И това се отнася за целия наш екип, включително и господин Димитър Александров. Това е изключително важно да се каже. Второто нещо – съвет. Със сигурност този съвет, парламента на София, няма да бъде с доминация на една или две политически сили. И затова много е важно начало на общината, начало на съвета да стоят хора мъдри. Хора, които няма да превръщат дебатите в скандали, както и в националния парламент. А които ще търсят консенсус, съгласие около практическите въпроси на гражданите. И аз казвам, аз мога да го постигна това. Никой срещу мен да говори, защото аз съм първо утвърден, второ човек с опит, трето професор, четвърто експерт. И аз ще търся това. Аз няма да търся партийни разделения. И мисля, че хора като това ще правят точно същото. И на районно ниво, и на ниво кметство. Така че смятам, че това ще се случи. Сглобката иска да възпроизведе, и тук Александрова е много права, както този тип управление, задкулисно управление. Ето, едно от първите изявления на Хекимян беше, аз идвам в Шелтида, но аз съгласувах днеска моята стратегия с господин Борисов, каза той. Е, каква е тази стратегия, която господин Борисов отново иска да има? И той 20 години показа какво може. София е абсолютно нагледно доказателство какво те са направили. Така че, ново управление на града, кмета може да взима страшно много решения, може да инициира всички решения, голямата част от тях. Може да спира много решения, но при решаващите гласове на него му трябва консенсус. И аз се надявам да го постигна. Защото просто голяма част от кандидатите са мои добри познати или студенти мои, което е още по-благоприятно. Така че ще търсим консенсус между хората на знанието. Част от тях избягват дебат с вас. Предполагам, че се притесняват. Не, част всички избягват. Почти никой не се явява на дебат. Това е също част от гаврата с българското население. В целия свят. Ето сега имаше неотдавна избори в Полша. 83% господин Александров активност. Ние се борим за 40%. Евентуално. Нали разбирате? Да. До каква степен сме достигнали? Второ. Навсякъде има дебати. Господин Бойко Борисов не се явява от 2009-та мисля на никакъв дебат. Той просто бяга от всичко. Но дето сега в момента Хекимян, другите не излизат. Знаете ли защо бягат от дебати? Защото при един истински дебат се види нещо много просто. Че те са ученици в голямото политическо училище. Аз много пъти казвам, държавата е свещено нещо. Не давайте държавата на деца, на хора без подготовка, защото винаги завършват зле. Ето, вземете 4 примера сме имали с понад 2 години трудов стаж. И как ще управляваш държава? Без да си бил в банки, да си бил в община, да си бил в големи корпорации, да си бил, да имаш международен опит. Това е. И така, че госпожа Александрова, търсим промяна в тази посока. Реално управление, уважаване на София, не подценяване на София, както беше всички тези години, силно авторитетно ръководство, което се бори едновременно и с правителството и бюджета за повече пари за София, с чуждите инвеститори за повече пари за София.
И разбира се, с всички общински съветци в консенсус и съгласие за това, което гражданите искат. Аз искам също да ви попитам нещо, което ми е заложено в кампанията относно здравеопазването. Да. Трета градска болница е в нашия район. Същевременно тя е и национална кардиологична болница. А пък имаме голям проблем в София, знаете, с бързата помощ. Ние имаме 17 или 18 линейки, ако са в състояние да работят всичките и са на място, което може би бих казал, че е с най-голям трафик в цялото денонощие на... Нали, през цялото денонощие там трафика е и оттам тръгват линейките. Дали е възможно вие като кмет, нали, на цяла София да направим 3 или 4 пункта, откъдето да тръгват линейките. Нещо, което може да се изгради в нашия район. Намерили сме място. Също така може да намерим и финансиране, откъде да се купи линейка. Просто тя да обслужва с предимство района на Илинден. Да бъде вързано нека към... Нека да ви отговоря генерално и да ви отговоря конкретно. Първо искам да кажа на зрителите и на вас нещо, което е така силно смущаващо. Продължителността на живота на софиянци, а и на цяла България, е паднала рязко. На мъжете, колко мислите е станала? 68 години. Това е почти 9 години по-малко от средното за Европа. А на жените 74, мисля. Защо се е стигнало до тук? Ще ви кажа. Главната причина е здравеопазването. Липсата на профилактика, липсата на временно лечение, липсата на сериозно лечение. При третата възраст по някой път липса на каквото и да е лечение. Подминаване, подмятане. Липса на добри лекарства. На навременно приложени лекарства. И разбира се, това, което вие поставяте, да, аз това поемам като своя ангажимент. Ето, предайте на избирателите, на гражданите на Илинден. Аз поемам този ангажимент. Аз поначало смятам, че е обидно за един град от 1 300 000 жители да има толкова линейки. Даже да не кажем през деня 2 милиона. Те хронично не достигат. Всички знаем това. Не са виновни хората, които работят в спешна помощ. Не са виновни лекарите, които по някой път работят с себеотрицание, което не е понятно на обикновения човек, който не е лекар. А в момента, където и да се обърнам в страната и в София, навсякъде ми се казва едно. Липсват лекари. Липсват сестри. Сестрите са на много висока възраст, средната възраст. И главната причина е бягството. Ето искам да ми чуят лекарите на София. Бягството на лекари, на медицински персонал от България. Германските болници се наводниха, така да кажа. Преселиха се от българи, които избяха там. И то главно млади лекари. Каква е главната причина? Причините са много, но една основна. Че доходите са много по-ниски, отколкото са на Запад. А ние не можем да се съревноваваме с вчерашния ден. Аз питам един замминистър, няма да му казвам, сегашен замминистър. Аз казвам, защо в тази болница, в която сте закрили две отделения поради липса на лекари, не в София болницата. Защото пускате младите лекари да изчезват. Как е станало така? Когато той ми казва, причината си е в тях самите. Ние увеличихме заплатите примерно 40%. Господин заместник-министър, драги зрители, проблема не е да се сравнявате с вчерашния ден. Трябва да се сравняваме с Европейския съюз, защото ние сме на час път от Прага, на 2 часа от Берлин. Значи няма как да оцелеем, ако ние своите специалисти избутваме на Запад, избутваме в Европа. Не е това модерната Европа, към която се стремим. Ние искаме България да бъде богата България в стабилна Европа. А не бедна България с периферия и липса на болници. Аз ви казвам, аз познавам десетки случаи на хора, които от недолекувано починах. И не само по COVID. И никой не говори за това. Ще цитирам един прекрасен учен български, който е в нашата листа, професор Лъчезар Аврамов, който извади доказателство, че по време на COVID от недолекуване, вследствие на глупостите, които направи Борисов и Сие, 20 няколко хиляди са починали. Само защото закриха отделения за тежко болни, за да направят COVID отделение. И разбира се и други причини, но това не може да продължава. Така че отговор е изцяло подкрепям това, което говорите и поемам като личен ангажимент да направим в община, в район Илинден, да направим така, че хората се чувстват по-добре по отношение на спешната
Но не само спешната помощ. И не профилактика и на лечение. Същевременно с детската болница знаеме какво се случва. Продължава да сте един натухли. В момента искам зрителите да знаят. Ние имаме една концепция с сегашния наш кандидат за кмет на Пловдив, професор Петров, за създаване на в Пловдив на социална болница. Искам да кажа, в момента в света има два типа болници, които в България ги няма. Едното е това, за което вие говорите. Педиатрична болница, педиатрия. Изключително важно нещо. Това е много специфично лечение. Но има и второ много важно, което искаме в Пловдив да направим, но защо не е в София. Аз имам такава амбиция да помогна това да стане. В момента има специфично лечение на така наречената трета възраст. По различни начини се превежда от английски типа медицина. Но това е специализирана медицина, която продължава живота и удължава активния живот. И помага клетките да стареят по-бавно, помага органите да бъдат по-здрави и такава болница ни е необходима. Това е бъдещето. Тоест имаме нова медицинска платформа, имаме нови научни открития, които продължават и вижте в Япония колко напредна медицината и също продължителността на живота, също и в Европа. А в България точно обратно, ние имаме по-ниска продължителност, колко по времето на Байтош на това доживка. Вие сам казахте, дишаме най-мръсния въздух, пиеме отровна вода, храната ни е вкарана от Европа. Това за храната можем да поговорим по това. Това е страшна тема, която въпреки, че формално изглежда поначало нашата община, Софийската, столичната, бяга от много проблеми, които се смятат, че са общодържавни. Що е министерство, те не се интересуват. Има министерство на земеделието, на храните не се интересуват. Има агенция по храните, те не се интересуват. Ще ви кажа, това, което аз залагам, искам да ме чуете, като нова концепция за управление на София, щом засяга софийските граждани, то е и наш въпрос. И ако съм прехвърлен на топката между институциите, нищо не решава. Ето, разкриват се непрекъснато факти. Ядем храна, която не е качествена. Днеска, между другото, трябва да се напазарувам за вкъщи, защото до вечера сякаш се прибира, ще трябва да занеса две турби с продукти. И специално извиках в една от търговските вериги магазин сирене, което е по 6 лева. Хората ми казаха, не дай го купуве. Защо, питам? Ами защото тук мляко няма. Как сирене без мляко? На което отговора беше, ами и бабите трябва да купуват нещо. Това е престъпление. Това е престъпление. Аз разбирам, че с малките пенсии не можеш да купуваш кашкавал по 19 лева, 20 парчето или сирене по 16 лева. Но въпросът е, че не може да има допуск на храна, която е некачествена. Ето, това е тема, една от темите на България, но и на София. Същевременно същите тези големи вериги, които тук ни продават това нещо, в Германия не допускат такова нещо. А не, само то опасно. Там ако те хванат в такова нещо, тежко ти си пише. Така че това не е въпрос само на глоба, а на наказателно престъпление. Така че това трябва в София да се научим, в София да пазим гражданите. И всеки град, не само София. Но София е особено, защото София е една трета от България. Още един въпрос имаме от Георги Велчев. Автобусните и трамвайните спирки масово са без козирки, под които да се скрием. В район Илинден направиха на булевард Константин Величков, така че рейсовете да минават по трамвайната линия, за да не затормозяват трафика. Самите спирки са дълги по 10-12 метра, с отделен тротуар са и същевременно нямат къде хората при дъждовно време да се скрият. Тези спирки са в близост до детска градина, в близост до парка на Света Троица, същевременно една от спирките точно до метростанция Константин Величков, което наплива от хора е огромен. Не е само в нашия район това като проблем. Дали ще можем да се справим? Аз съм сигурен с това, че изграждането на една такава козирка не струва нищо, нито като време, нито като организация, а същевременно цяла София столица нямаме една нормална спирка на градския транспорт. За да се случи това, едно от двете. Или това е корупция, или това е някаква абсурдно планиране на столична голяма община. Всяко нещо, което създава една община, има така наречен социален стандарт. Дали ще бъде това, че трябва да предпазим хората от дъжда, дали това, че децата трябва да бъдат на безопасни катерушки, дали това, че задължително всеки квартал трябва да има зелена маса, зелени места за игра. Той социален стандарт трябва да е закон за столична община. И аз съм готов да го направя. Ето сега, например,
бих ви посъветвал като бъдещ кмет на Илинден. Направете ревизия, проверка, поискайте я, публично я поискате. Без да се страхувате, няма нищо опасно. Аз с Борисов воювам, така моли с който и да е било друг. Когато имате такова нещо, значи или са откраднали част от парите и не са сложили козирката, или е допуснато безобразно планиране. Тоест, спирка, която отстрани има там сложено за реклама, се изкарат няколко лев, без отгоре има козирка. Масово. Това е абсолютно безобразие. Такива неща, но аз ще ви кажа други неща. Има, например, места, където безобразно планиране отново, защото аз също съм за вело и лей, но когато, примерно на Раковска, нямате место къде да се разминете от коли. Винаги стават задръстени. Вие давате 2 метра за вело еле на тясна улица. А вело еле се дава на голяма улица, на простор. Трябва да търсиш такива решения. При нас... Или обратното, да намериш движението там, да създадеш градска среда, както и в Виена и както в други градове. Тоест, отново ще повторя, драги зрители. Става дума за социален стандарт, който ще рече, каквото и да правиш, мислиш за детето, за бабата, за дядото, за майката, за бащата. И как те живеят в тази среда, в която си. И този социален стандарт трябва да се разпише. Минимум изисквания за градина, минимум изисквания за детска площадка, минимум задължителни социални изисквания. И който наруши за спирка, който наруши, носи отговорност. Плаща. Няма ли такъв ред, няма да стане нищо. И София ще продължи да бъде това, което виждаме. Относно велоалеите, те почват от нищото и свършват с нищото. Това е също много често, но то по същия начин е самата пътна инфраструктура. Ето аз тук и в това студио, извън това студио поставям един въпрос, който всеки ден ругая, но виждам псовни около себе си. Това е, което когато имаш Северна дъга, Люлинска магистрала, включително другата страна, имаш Южна дъга и посредата оставя на едно парче от 10 км приблизително, Горнобански път и след това нагоре, Горна баня, и се получават уникални ежедневни задръствания. По някой път по 10 км задръствани. И си как тогава хората ще работят, как ще бъдат спокойни, те 2-3 часа дават в ден за път. И ми обясняват, че било много трудно да се направи Горнобански път. Красно село се направи, абсолютно същата история, подлеза. Там само, че няма такава нужда. Нуждата е да свържим околовръстното в едно цяло пространство. И да се направят радиални магистрални връзки или най-малко широки пътища, за да може по това София ще се освободи, ще си напълни дробовете с въздух. Сигурно се надяваме, че ще почнем да дишаме по-чист въздух. Да, в крайна сметка това опира. Да. Всички ние сме въвлечени в това нещо, така че не само общината или даден кмет, ами всички ние като хора трябва да спомогнем за това нещо по един или друг начин. Аз много се възхищавам от начина, по който участвам в този разговор, защото таквото липсва на гражданството, гарантирам. Масово. Може да има някъде изключение, някой районен кмет така по-сърцат, по-човечен. Обаче, да се регистрират проблемите на хората, почвайки от най-ранна детска възраст, от бебето в количката, от това как количката върви, как майката оцелява с тази количка, или тротуара пълен с дупки, и се стигне до възрастните хора, които имат право също на социален живот, и да регистрираш проблемите, и да започне да се направи класификация в столицата и планомерно решаване на тия проблеми. Едно от най-големите беди, господин Александров, на тази община, което аз също съм като вас израсъл тук. Тук съм, всичките ми училища са минали, тук съм играл, тук съм така бил по... Тогава имаше възможност да живеем в махалите, да тичаме като... Така съм израсъл в Красно село на Нишава. Но само да кажа следното нещо. Планомерно да започва атакуване на проблемите. А общината работи на парче. При това на малко парче. Тя работи на малко парче, вкарвайки днеска малко парички, от тук малко парички. Тогава ти разбиваш финансите. Ти не постигаш крайни, не получаваш крайни ефекти. И тогава е много краденето. Защо? Защото когато са много така на парче, много фирми, всеки иска да изкара, да се гарантира, да вземе, почва натиск и чиновниците се огъват, общината се огъва. А трябва да се решават комплексно въпросите. Ето една програма за да променим останалата нереформирана, непроменена канализация. С ясни дати пред хората. Съобщаваме. Или да кажем мерките по чистотата на въздуха. За стотен път го предлагам. Служете датчици, които да показват във всеки квартал на София колко въздуха е чист и колко не е чист. Какво ви пречи? Това не е скъпо.
Ами, най-вероятно те ще се развиват доста бързо от нашия въздух. Не, чак да бягам по-скоро друго. Хората ще почнат да ги мачкат, да искат, да взискват, защото когато знаеш, че твоето бебенце, твоето детенце диша този въздух, не е хич просто. Това как, че все пак и ние трябва да дадем своето, защото аз често пътувам с колата, даже не често, всеки дневно и пътувам от единия край на София до другия край. Както и аз, нали, повечето хора сме по един човек в кола, което трябва да се намери начин да се стимулират хората да ползват градския транспорт. Ами това с решенията, мисля, че ги сме ги измислили. Аз ще дам примери, защото ние това можем, примерно, ние го виждаме в Париж много, много типично. Междуто София продължава да расте като население, големите столици в Европа намаляват. Това е много интересно. И една от начините е това е да се направят в крайградските пространства големи безплатни паркинги. Тоест имаш директна връзка с центъра на столицата, с квартала, който ти е нужен. Дали през метро, дали през градски транспорт. Но го правиш безплатно. Поемаш ангажимент. За да могат хора да се чувстват спокойни и сигурни. И няма нужда да плащат там, защото представете си, един човек идва на работа, ами толкова си остави за 8 часа колата и плаща по 3 лева на час. А заплатата му отиде. Да. Номерът това да бъде безплатно. А в централната част на столицата, очевидно ще трябва да отидем това, което става в Братислава, в някаква степен в Прага, вертикалните паркинги. И другото, което трябва да се направи, ето ви още една мярка за Илинден, като се строи ново строителство, да не се дава строително разрешение, ако няма планирано на 100 апартамента 200 паркинга, на 30 апартамента 70-80 паркинга. За да може, защото има и още една причина, ви казвате по един човек кола. Ами в съвременното семейство има по 2 коли в едно семейство вече. Някъде и три. И това е част от съвременния живот. Нещо, което казахте малко по-рано в разговора, че Перник, чак до Благоевград, нали, всички хора оттам. Перник, Кюстендил, особено Дупница. Перник, Кюстендил, Радомир, те пътуват много, трафикът там също е много интензивен. А в цяла Европа ползват железницата. От Перник спокойно могат да слезнат в Подуяне или в Илинден при нас на ЖП гарата, но никой не го стимулира това нещо. Имаше разговори, че метрото от Овче купе ще продължи до Перник, да облегчи трафика при положение, че имаме железница. Не е ли... Има един метод, ще ви кажа, в управлението, как би трябвало да се реши. Прави се сравнителен стратегически и икономически анализ. Вижда се едното, вижда се второто, сравнява се пред хората и се казва, ето и комисията, която проучва случая, тук са нужни 12 милиона, тук са 18 милиона. Предлагаме по-ефтиното или предлагаме това, което е по-стратегически. Тоест, аз в момента нямам отговор на този въпрос. Но ще ви кажа едно единствено нещо. Железницата, изхождам от Европа, изхождам от модерните градове, е изключително удобна за крайградските връзки. Тези връзки, които са, да кажем, с средни големи градове, които са извън София, където знаем, че има голям трафик. Защото ако няма трафик, както е Перник, има трафик. Перник 30%, вероятно работи в София. Може повече. Да, може повече. Но трябва да има трафик. Трябва да сме убедени за това. Не знам дали, примерно, е удачно да има такава железница там по линията на Подуя надолу Тихтиман. Не съм убеден, но се мери трафик. И тук има точни методи, точни индикатори. Как това се постига, как се решава. Ето, казвам го на гражданите. Аз би въвел в общината супер професионалисти. Хора, които правят анализи по всяко нещо. И казват публично. Не договорка с тия фирмички суни. Винаги се краде тогава. А публично казваш. Мащабно. Ето, това са решенията. Да, мащабно. Ето точните показатели. Кой може да ги реши? И открито пред гражданите, пред депутатите, пред съветците, намираш решението. Тимо, се надявам, че вие ще успеете да решите нашите проблеми. Ние сме дължни, господин Александров, да предложим на граждани тази алтернатива. Не може с глобката да я предложи. Ще възпроизведе старото. А освен това, аз моля граждани, сравнете знанията, сравнете опита. Няма как в такъв голям град да пуснете хора без подготовка. Знаете ли какво се получава? Изпадат зависимост от всякакъв експерти. Само, че когато няма подготовка, той не знае кого да послуша. При него цял тълпа от хора, които всеки пробутва проекти, знания, решения. И малки фирми. Точно така. Да. Няма ли ниво на ниво голяма Софийска община? Не става.
Което значи, че... Или зад кулисия, както беше до сега. Градоначалника на София трябва да работи с кметовете на малките общини. И то не е случайно. Съгласно българския протокол, това е четвъртия пост по власт в страната. Така поне се води. Така че това не бива се подценява София. Така, още един въпрос имаме относно... Много бързо върви времето с вас, така че дайте въпрос. Относно субсидията, която плащаме, таксата 2 милиарда лева към Европа, всяка година те ни я взимат, а същевременно още 2 милиарда плащаме за вредни емисии, а пък държавата не получава, дори това нещо не може да възстанови като сума, 4 милиарда не можем да си ги възстановим. Вие ми задавате въпрос, който е действително от национален мащаб, но той е много голям въпрос. Аз ще ви кажа следното нещо. България трябва да престане да гледа и да бъде гледана като някакво сираче в ъгъла на Европа. Става много често това. Вчера, например, министъра на вътрешните работи на Нидерландия с лека така лек присмех ни каза, че ние не ставаме за Шенген. Че трябва тепърва да идва комисия тук, па тя да ни проучва. Тоест цялата тази работа на господин Денков се оказа лъжа. Че декември и на госпожа Габриел. Декември имаме всички шансове. А в тази връзка ще ви кажа, трябва както да плащаме за неща, които правим като замърсители. Така трябва да взимаме, когато декарбонизираме. Например, ако почнем да водим една нова зелена политика по отношение на горите, ние имаме прекрасни гори. И точно през тези гори трябва да създаваме декарбонови процеси нови, които да също да поемаме, т.е. да взимаме пари. И тук има много нерешени въпроси и на ниво България, и на ниво Брюксел. Но въпросът ви е невероятно в десятката. Относно зелената политика, София, ако не се лъжи, единствената столица с планина от двете страни на... Безкрайно богатство. И не го използваме рационално. Богатство, което не се използва, напротив, занемарено е и е обект на община Витоша, специално район Витоша, на изключителна агресия. От всякакви желаящи да строят там хубави къщи и блокове и да печелят много пари. Съответно, продават ги на хора, които имат пари и живеят на зелена. Същевременно лифтовете и хижите са в окаяно състояние. В нашата програма, господин Александров, е записано черно на бяло, а вие ще имате възможност да я пропагандирате сега до края на изборите. Там директно е записано възстановяване и то по съвършено нов модерен начин с помощта на френска компания, аз предлагам, но тя може да бъде австрийска, те са най-добрите. На съвършено нов лифт и създаване на ново пространство от предградията на София до върховете на Витоша. Това ще бъде прекрасно. Ами аз да ви задам, защото вие зададохте страх, разбира се, от името на граждани споделя, да. Но да кажа нещо на зрителите в края на нашия разговор. Скъпи приятели, днес ви представихме един млад 35 годишен кандидат за районен кмет, който обаче до такава степен работлив и, ако мога да кажа така, обърнат към гражданство, че донесе тук куп актуални въпроси, с което изрази пряко уважението си към тези, които трябва да гласуват. Направете обратното. Гласувайте за него, както той се отнася към вас, със същото чувство, което той донесе тези въпроси. Защото това, което аз виждам и за което той е избран, е, че това е способен човек с конкретни знания, с конкретни възгледи, как да промени своя район. И смятам, че ако така се върви, напред София има голямо бъдеще. Не да изостава, не да се занимаваме с неща, които сриват живота ни, които ни правят проблемни, които ни правят болни. А точно обратното. София, която ние можем да направим по-богата, по-справедлива, по-весела за живот, по-социална за живот. Това е нашата амбиция. Благодаря ви, господин Александров, за тази беседа. Благодаря за възможността. И за този почти часов дебат, който имахме с вас. Надявам се, че е бил полезен на зрителите. На зрителите да е бил полезен. Приятна вечер им пожелаваме и ви благодаря още веднъж за възможността, която ми предоставяте. Да, и още един път да ви призовем на 29-ти. Не ходете за гъби, не ходете за риба. Или първо гласувайте и после идете. Защото риба риболова също си заслужава или лова при мъжете. Но първо гласувайте, защото това е нашата родина, а тя иска вашия глас. Приятна вечер. Приятна вечер.